Месия или манипулация? Полският ясновидец Яцковски с ново предупреждение. Това видео има информативен характер и представя гледната точка на полския ясновидец Кшиштоф Яцковски. Всичко е представено като прогнози и интерпретация, без конкретни обвинения към когото и да било. Представете си, че светът, който познаваме, вече се променя по начин, който едва долавяме. Полският ясновидец Кшиштоф Яцковски в свое предаване от 2 април 2026 година споделя серия от твърдения за бъдещето, които предизвикват силни реакции и дискусии. Полският ясновидец прави предупреждения, които карат всеки да се замисли. В това видео ще ви представя обзор на неговите думи, като подчертавам, че това са негови лични интерпретации. Глобална мистификация и полет до Луната. Полският ясновидец прави едно много необичайно и силно изказване за бъдещето. Според него предстои глобална мистификация – събитие или серия от събития, свързани с появата на фигура, представена като Месията или Спасителя. Този човек ще бъде изключителен и ще привлече вниманието на различни религиозни и обществени групи и лесно ще спечели доверието на хората. Някои ще представят този човек като личност с свръхчовешки способности. Яцковски твърди, че няколко държави ще подкрепят идеята за неговото появяване. В същото време ясновидецът предупреждава, че това може да не е истински спасител, а добре изградена заблуда, лъжа, измама. Полет до Луната и сензации. В разсъжденията си ясновидецът свързва това с бъдеща мисия на Луната. Според него, такава мисия може да бъде използвана като част от по-голям сценарий. Този полет до Луната може да изиграе роля в създаването на силно обществено въздействие. Яцковски обяснява, че по време на полета може да се появи сензационна информация, която ще предизвика огромен интерес в интернет. По-късно това може да бъде обяснено като грешка или като технически проблем, но съмнението ще остане. Хората ще усетят, че за тази грешка се крие нещо повече. В своето изказване той описва бъдещата фигура на Месията като силно въздействаща, способна да привлече вниманието на много хора от различни среди и дори от различни религии. Според него, тази личност ще бъде възприемана от мнозина като обединяваща фигура. В същото време ясновидецът предупреждава, че според неговата интерпретация той може да не бъде този, за когото се представя, а по-скоро в форма на заблуда или манипулация. Той също така изразява мнение, че в бъдеще може да настъпят сериозни промени в начина, по който хората възприемат реалността и света около себе си. Според него е възможно да се появят нови идеи за структурата на Вселената. Той също така говори за промяна в начина, по който хората ще възприемат света. Според него може да се наложи идеята, че живеем в ограничено, затворено пространство. Нещо, което би променило мисленето на мнозина. Може ли светът да бъде убеден в нещо, което не е истинско? Според Кшиштоф Яцковски, да, може. Ами ако това, което предстои, вече е подготвено и ние просто още не го осъзнаваме? Полският ясновидец твърди точно това. Харизматичен лидер или антихрист.
Друг ключов елемент е появата на политически лидер с огромна харизма, който според него може да придобие силно влияние и популярност в световен мащаб със своите призиви за обединение. Въпреки външно обединяващия му образ, Яцковски допуска, че подобна фигура може да бъде възприемана по различен начин от различните хора. Яцковски описва този човек като висок, слаб, с изразителни очи и тъмна коса. Той ще привлече вниманието, ще спечели доверието на хората и дори ще очарова жените. В същото време някои проницателни наблюдатели ще забележат, че действията му вероятно са подвеждащи. Яцковски предупреждава, че зад харизмата и обаятелната външност може да се крие фигурата на Антихриста. Икономически промени и промяна стандарта на живот. Яцковски подчертава, че световната икономика и инфраструктурата може да претърпят сериозни промени. Дори ако в бъдеще процесите се стабилизират, ежедневният живот няма да бъде същият както преди. А хората ще трябва да се адаптират към нови реалности. Ще има недостиг на ресурси, различни форми на размяна на стоки и промяна в начина на живот. Това не означава, че някой целенасочено ни контролира, а че глобалните решения и процеси могат да доведат до сериозни последствия. Той представя това като предупреждение за тенденциите и процесите в света, а не като действие на конкретни хора. В своето изказване споменава и възможността от сериозни икономически трудности. Според него, в някои региони може да се появи недостиг на храна, което да доведе до рязка промяна в начина на живот и дори до връщане към по-основни форми на търговия. Той дори предполага, че в определен момент парите могат да загубят стойност и хората ще започнат да разменят стоки директно. Стока срещу стока. Икономическите и социалните промени са описани като глобални процеси, а не като целенасочени действия на управляващите. Според него е възможно да се засили влиянието на определени държави, както и да се появят напрежения, които да доведат до икономически и социални промени. Той подчертава, че дори ако нещата се стабилизират в бъдеще, ежедневният стандарт на живот няма да бъде същият както преди, а хората ще трябва да се приспособят към нови реалности. Вие как мислите? Готови ли сме за подобни промени? Глобални кризи. В своите прогнози Яцковски засяга и възможността от недостиг на храна и други ресурси на различни места по света. Той описва ситуация, в която храната на някои места може да стане лукс, а хората ще се наложи да се приспособяват към новата реалност. В своите разсъждения Кшиштоф Яцковски говори и за възможността от нови форми на натиск между държавите, включително чрез технологии или средства, които не са напълно известни на обществото. Това е предупреждение за внимателност, а не твърдение, че някой планира конкретно действие. Тези сценарии показват колко уязвими могат да бъдат обществата при големи промени. Накрая той изразява мнение, че светът вече е навлязал в период на дълбоки промени, които могат да доведат до понижаване на жизнения стандарт и трайна трансформация на начина на живот. Според него, дори при възстановяване в бъдеще, светът може да не се върне към същото състояние, каквото е било преди. Освен това, Кшиштоф Яцковски засяга и глобалната ситуация. Според него е възможно части от Европа да попаднат под силно външно влияние без директен военен конфликт.
Биологично оръжие. Яцковски споменава, че определени технологии или средства, които хората не разбират напълно, могат да предизвикат страх и тревога по света. Биологичното оръжие е описано като потенциален фактор за тревога, а не като конкретна заплаха. И ясновидецът не твърди, че има конкретна заплаха, но подчертава, че трябва да сме внимателни и да следим събитията по света. Обобщение. В крайна сметка, според Яцковски, светът преминава през период на големи промени. Някои събития може да звучат невероятно, други тревожно реалистично. Важно е да мислим критично и да се адаптираме към новите реалности. Появата на харизматичен лидер, който може да заблуди хората, промени в икономиката и ежедневния стандарт на живот, глобални кризи и недостиг на ресурси, технологии или средства, които обществото трудно разбира. Всички тези елементи създават усещането за динамично и несигурно бъдеще. Какво мислите вие за прогнозите на Яцковски? Смятате ли, че това са предупреждения, реалистичен анализ на глобалните процеси или по-скоро мистични предсказания? Коя част ви се струва най-вероятна и коя най-невероятна? Това, което споделя Кшиштоф Яцковски, за едни звучи като нещо нереално и дори преувеличено, но за други някои от тези идеи съвпадат с процеси, които вече виждаме около нас. И точно тук идва въпросът – дали наистина става дума за чиста интерпретация и предположения или има елементи, които наистина карат човек да се замисли. Напишете мнението си в коментарите и нека видим различните гледни точки. Това е неговата гледна точка. А какво мислите вие?